За мен свободата е едно от най-важните неща. А свободни се раждат новите хора. Те трудно се вписват в съществуващите, било то организации, духовни, религиозни, места, които малко или много ги слагат в някаква рамка. Това са хора, които носят новото и те се събират с една такава идея, каквато и тук се е реализирала такава идея. Идеите могат да бъдат различни, но това са хора, които са носители на тези идеи. Един такъв човек да се появи, винаги около него се групират и другите. Той е като един протон, който в момента, в който се появи, това може да е една идея, разбира се, но един протон, веднага около него се появяват и електроните. Ония ден, като бяхме на писател, зададоха един въпрос за разединението. Защо в света хората са толкова разединени, нали, има религиозните войни и така нататък. И всъщност това, което ми дойде като нали, информация, беше точно това, че единението може да се случи само по този начин. В подобни групи, които се формират около нови идеи. И тази идея на Солидарния център наистина е прекрасна. Разбрах, че те имат и инициативи, които предстоят сега петък, събота и неделя. Надявам се, ние с Георги поне петък да можем да присъстваме на този форум, мисля, че е фестивал, който се организира в Морската градина. Аз ще запозная във Фейсбук с това нещо по-подробно. Сега ще изпея една песен, която е за новите хора. Тя звучи почти като химн, за да поздравя приятелите от Солидарния център. Хайде всички да ставаме, да работиме. Хайде всички да ставаме, да работиме. Планетата, майка мила, да спасяваме. Планетата, майка мила, да спасяваме. Раните и да изцелим и освободим. Раните и да изцелим и освободим. От човешки неразумни дела пагубни. От човешки неразумни дела пагубни. Тя ще стане пак отново райска градина. Тя ще стане пак отново райска градина. Както Творецът любящи ни я подари. Както Творецът любящи ни я подари. Хайде всички да ставаме, да работиме. Планетата, майка мила, да спасяваме. Хайде всички да ставаме, да работиме. Планетата, майка мила, да спасяваме.